Спален комплект Extreme е олицетворение на модерния дух и класен дизайн, изработен в актуалния тъмносив мат, допълнен с сребристи дръжки и подчертан с множество огледални елементи, които оголемяват стаята и внасят допълнителна светлина. Таблата на спалнята е тапицирана в мека еко-кожа, удобство, което ще усетите, когато се облегнете да почетете книга или да изпиете сутрешното си кафе в леглото. Спалнята е подходяща за еднолицев или двулицев матрак с размер 160 на 200 см, като за двулицевият матрак е необходимо поставяне на подматрашна рамка. Обърнете се към нашите консултанти, които ще ви запознаят с предимствата на нашите подматрашни рамки и ще ви помогнат да направите най-добрият избор. Към леглото има две нощни шкафчета с оптимално съобразена височина, за да може да поставите лампа, книга или други вещи, които да са ви винаги под ръка. Шкафчетата са с едно чекмедже и метални водачи за лесно отваряне и бърз достъп. Ако вечно не намирате място за дрехите си, този гардероб ще ви плени с огромното си пространство и добре организиран обем. Рафтове и лоста с качалки подреждат дрехите ви в идеален ред, за да може да намирате всичко лесно и удобно, а щом затворите вратите и се огледате в огледалата, ще се почувствате като истинска звезда. Долната част на гардероба е освободена от рафтове, за да може спокойно да прибирате по-обемни вещи, като куфари и кутии за съхранение. Скринът допълва стаята с кадифено-матовите си повърхности, а огледалото над него го превръща в удобна тоалетка, където може да поставите своите парфюми и козметика или да допълните дизайнерското излъчване на стаята с стилна декорация. Комплектът Extreme е изработен от здраво 18 мм ПДЧ, висококачествен обков и внимание към детайла, което го прави устойчив и с дълъг срок на експлоатация.